определено е сред фаворитите за медал. Да, трите състезателки една до друга в 6, 7 и 8... точно така, в 6, 7 и 8 коридор, да. Струва ми се, че известно предимство има Ниита, така според мои очаквания, но тепърва ще видим. Отлично начало за Муджинга Камбунджи. Муджинга вече с преднина Дарио Ниита сякаш не успя много добре да натисне от първите метри. Сега обаче тук Дарио Ниита се опитва да навакса изоставането си. Муджинга Камбунджи или Дарио Ниита в битката с 200 метра. И в крайна сметка победата като че ли ще отиде при Дарио Ниита. 22 секунди и 50 стотни за Дарио. Второ място за Муджинга Камбунджи. 22-49 за Муджинга. Дарио Ниита на второто място. А първоначално изглеждаше, че сякаш титлата ще отиде в Великобритания.